Уважаеми зрители, добър вечер. Започва на необичайно издание на Евродиков. На необичайно първо, защото ще бъдем до края на предаването, който край, майче, дано да го докараме до 10-10 нещо. Не се знае кога ще завършим, защото не се знае изобщо какво точно ще съдържа това предаване. По примера на Люба Колевич, аз съм се така взех от нейния пример и ководещи са се взел тук. За съжаление, това са възможно най-неподходящите трима хора в тая държава. Отровното трио е тук. С тях ще бъдем до края на предаването. Другото, което е принципно новото, още вчера сме обявили открити телефони. Можете да звъните. Това същите телефони, които се Николай Колев използва за връзка с зрителите в Делници. Може да звъните и да им задавате и на тях директно въпроси, колкото по-неприятни са въпроси, разбира се, толкова по-добре. Може да задавате към мен, може да коментирате, да казвате мнение. Постарали сме се, имаме оговорка с някои, според мен, изключително важни хора в цялата тая ситуация. Като се започне след малко да имаме връзка с шефа на Лекарския съюз Иван Маджаров. По-късно ще чуем и вече казват ми, че имаме връзка с него. След малко ще го чуем. Майя Манолова с нея също така ще говорим. С Атанас Мангаров, един доцент, който призиква полярни мнения с крайни свои оценки и позиции. И той ще бъде в нашия ефир. Професор Коста Костов, друг медик, пък който не си поплюва и според мен поне един от хората, които дава най-остри оценки по едно или друго. Разбира се, ще се опитаме всичко това да бъде някаква една своеобразна един своеобразен мишме, своеобразна каша, да се получи нещо интересно. Не забравяме два големи скандала от единия с днешна дата, другия от седмицата по темата за съда, прокуратура и така нататък. Днес в 5 часа, в 17 часа, без 5 минути на черната овца на нашето следствие Бойко Атанасов беше връчено писмо. След малко ще чуем самия Бойко Атанасов директно в ефира. Крайно любопитно писмо. Целта сплашване. През седмицата, началото на седмицата беше тихо мълком, забележете, арестуван един от основните адвокати на Цветан Василев, а именно Лазар Карадалиев. Беше му спретната организирана престъпна група, пране на пари от 2014 година. Тихо мълком му беше спретнат и съдебен състав, който го остави в ареста. Останалите от групата, двама други помощници с под 150 000 лева гаранция. Четвърти също човек има в тая престъпна група. Косио Симеонов след малко ще коментира историята. Сега, адвокате, гледаш ме много лошо ме гледаш, но дай сега по трима ви по съвсем така като увод да кажем, защото днес след обеда беше обявено и решението някъде към 5 часа. Тази екзотика, наречена здравен министър, ние, които сме над 60 години, можем да пазаруваме само до 8 и поне до 10 и поне в отворените хранителни магазини. Върховната идиощина, изречена по-рано след обед от Бойко Борисов, възрастните хора да пазаруват само от 5 до 8 часа. Слава Богу, че някой се пак каза, че това е върха на идиощината, не се прие. Забраняват се сбирки по паркове, градинки и така нататък. КПП-та на входните изходни пунктове на областните центрове, само с документи, специални разрешения, тъй нататък. Това е общо взето, така вкарвам нещата в обстановката. Плюс днес депутатите решиха, че и армията вече влиза в действие в нетипични за нея функции от контрол, задържане до някакви санитарни и медицински такива помощи да оказва. Слушам те за първите уводни думи. Защото 10-та година подред ни управляват корумпирани кретени. Какво очакваме от тях? Те знаят само на сила. Значи, както вижда всичките тия неща, които избори, не само, нито едно от тях няма насочено за борба с вируса. Не, че съществува такава възможност да се бори вируса. Нали, освен всеки индивидуално да си го пребори. Няма такава възможност. Това, което правят, е борба срещу собствените граждани, срещу нас. Това се нарича законна диктатура. И понеже каза 2-3 думи, да ти обърна внимание, всичко, което са направили Сталин и Хитлер, е законно.
Това, което правим тук сега, е това, не е друго. Арман. Мисля, че сме в сериозна ситуация. Тя става два пъти по-сериозна, защото Бойко Борисов прекрасно знае стила, който налагаше през последните 9 до 10 години. Много късо казано, този стил предполага чинопочитание и коленопреклонение, а не компетентност. Сега има вопиуща нужда от компетентност около него. Вопиуща. И той е в изключително тежко положение, макар че на пръв поглед изглежда, че той кризата му е дошла дюшеш, той сега ще се закрепи. Да, ама не е така. Той не може да се раздели с правосъдния си министър. Или с Дариткова. Или айде да не ги изброявам останалите. Те са подбирани по некомпетентност, но по чинопочитание. А в момента вопиващо държавата има нужда точно от обратното и той не се намира в много комфортна позиция. По-нататък, професоре. Извънредното получение граничи с интелекта на управляващите. Там е бедата. Аз бих желал да има такова положение, но то да се управлява от лекари първо. И то от професионалисти. И точно от споменатия доцент Мангъров, да кажем с съучастието на началника на военна болница, който и сега е там, с участието на доктор Камен Плочев, с участието на доктор Коста Костов, пулмолога. Трябват професионалисти, не трябват случайни. Нямаме никаква нужда от прокурори, от военен министър, от министър на правосъдието. Те не помагат. Техният интелект не е по-висок от този на господин Борисов. Първият ни човек на пряката телефонна линия. Благодарим на господин Маджеров, шефа на Българския лекарски съюз. Господин Маджеров. Добър вечер. Добър вечер. Така, благодаря, че по това време сте в нашия ефир, но кажете, задавам най-тривиалния, да не кажа най-тъпия въпрос. Кажете, как оценявате последните мерки, които бяха взети днес? Вижте, аз смятам, че в последните месеци света се учи да се справя с една епидемия. И рецепти всъщност никой няма. Виждаме различни начини, по които подхождат държавите. Като започнем от Китай, Южна Корея, Италия, Испания, Германия, Англия подхожда по друг начин. Истината е, че сме изправени пред нещо, за което не знаем как да реагираме и затова получаваме различни сигнали от различните експерти. Аз бих се върнал към последните думи, които чухме преди малко. В решаването на тази криза трябва да се търсят експерти. Чудесно. Прави ви чест, днеска ви слушах на обяд по националното радио, че вие днес не спестихте факта, че до днес, 20 март, правителството или съответните органи не били, цитирам ви по смисъл, не са обявили кога, колко, къде, в какви срокове ще бъде доставено като предпазни средства и така нататък. Оказа се, че вие ще кажете в каква степен са недооборудвани болниците за борбата с коронавируса. Вижте, ние не сме, как да кажа, не падаме от луната. Ясно е, че няма. Целият свят е затруднен с доставките. Но ние искаме да се каже пределно с една заповед, разпределено как ще бъдат разпределени тези доставки от производители български или от външни доставки по медицинските екипи. Това искаме да чуем, за да разберем, че държавата се грижи за всички свои медицински лица, а не само за някой от тях. Колегите ми по страната остават с впечатлението, че всичко отива само в определени посоки и те са оставени на произвола на съдбата. Аз не се притеснявам да го кажа, защото това е истината. Няма предпазни средства. Никой не е бил длъжен да се държи в кабинета, като общо практикуваш по 100-200 престилки или по над 500 лични маски, защото не е очаквал, че изпаднем в такава ситуация. Това е задължение на държавата през нея резерв. Добре, докторе, как е възможно за тая наша миниатюрна България на 20 март все още да имат такъв страшен дефицит на елементарни неща, маски и костюми? И аз се учудвам. Нямам обяснение на това. Факт е и не крия, че колегите не са задоволени и тези 8000 маски от вчера, които се коментираха, бяха, меко казано, не мога да ги окачествя. Не беше необходимо дори да се обявява, защото 8000 маски за един ден не стигат дори на общо практикуващи в София. Ама,
Аз вас ще цитирам от днешното ви интервю. Над 8 000 са общо практикуващите лекари в София. Демек, тези 8 000 маски от вчера, които се изпъчиха разни такива главнокомандващи за тия маски, а общо практикуващите били над 30 000 в България, а пък журналистката днеска допълни... Нека да бъдем честни, нека да бъдем точни. Да. Общо практикуващите са към 4200 в цяла България, но те имат назначени към тях лекари и специалисти по здравни грижи като персонал. И най-важното е, че тези маски, които са еднократни, трябва да се сменят през 2 часа, ако се надяваш да те пазят. Така че умножението, направено по този начин, показва, че някъде около 40 000 маски дневно трябва само за системата на общо практикуващите. Добре, де. Аз извинявам се за някаква такава, някаква елементарна реакция, ама толкова месеци след началото на кризата и да няма елементарните маски, нали, що трябваше да се пъчи Бойко Борисов миналата седмица, из Габрово се разхожда из някакви цехове, толкова ли е сложно да се организира. До сега се беше организирал това производство, бе, да се не види и маските и престилките. Имате право да се очудвате, но честно казано, въпросът не би трябвало да бъде към мен, да. Да, разбира, естествено. Всички ние. Другото, което може да ми кажете за тия прословути апарати за белодробна вентилация, или как се казва, защо ги няма? Аз мисля, че в България има достатъчно такива апарати за спокойна обстановка. За покриване на нуждите на българското население в една среда, която не е свързана с епидемия и от очакване за свръхпотребление. Но опасненията явно са, и те са логични, тези опасения на фона на Италия, каквото виждаме там, че при един бум от заболели с необходимост от белодробна вентилация, наличните тези апарати няма да бъдат достатъчни. Миналия петък при обявяване на извънредното положение Мутафчийски в парламента каза, очакваме доставка от световен производител, която доставка ще дойде, сега имаме към 700, 2000 ще дойдат средата на месец май. Ясно е, че тези в средата на месец май, аз се надявам до средата на месец май така да има, да не сме в състояние, в което да имаме необходимост от тези маски, от тези апарати. Последен въпрос ви задавам. Кажете, вярно ли е, че лабораториите за изследване на пробите за коронавирус са само 3 в София, в Стара Загора и във Варна? Всъщност не е вярно. Това са референтните държавни лаборатории. Така. Има много лаборатории, които разполагат с този тип апаратура, PCR, на така наречената, които правят тези тестове и би трябвало да им се разреши след проверка на резултатите да обявяват и техните изследвания пациенти, защото в противен случай ставаме свидетели на един феномен. Изследват се на едно място със същата технология PCR и след това се пращат за потвърждение в тези 3 референтни лаборатории. Това е моето мнение. Наистина ли бързите тестове не са благонадежни? Тук става въпрос за нещо съвсем друго. Бързите тестове нямат нищо общо с тази технология PCR. Те са по-скоро скринингови. Аз не говоря, тези лаборатории, за които аз говорих, разполагат с същата апаратура, с която разполагат и референтници. Тоест, бавни тестове, но сигурни. Бързите тестове са скринингови, и тоест за масова проверка на населението. И има различни твърдения. Някои държави са възприели тактиката да изследват масово, за да идентифицират групи, които са опасни и заразени. Други държави смятат, че това не е редно, но Южна Корея, по мои сведения, може би колегите ще ми правят, защото аз не обичам да говоря за специалности, които не са моя специалност, но в Южна Корея, доколкото прочетох, са се справили по значен масово скрининг на населението. Добре. Благодаря, това беше шефа на лекарския ми. Благодаря и аз. Съюз, професоре, нещо... Отчаяваща работа.
Маските идват месец май. Това е достатъчно, за да се разбере за какво става. Това са апаратите. Да, маските, с маските, как е възможно няколко месеца още да няма маски, не знам аз. Имаше обещание от господин Борисов, че даже ние ще изнасяме маски. Той беше на гости в някакво шивашко предприятие и обяви, че започваме износ за Европа. Авран. Аз лично не разбрах защо той обикаля шивашките предприятия. Тъй като казаха, че са минали и тестови, и военните са ги тествали и така нататък. Това е нещо като замяна на джипа. Трябва да го снимат някъде. За мен е абсолютно нормално това, че няма апарати за вентилация, защото никой не е очаквал, че ще са нужни толкова много. Значи трябва да си даваме сметки за нещо друго. Всеки ден катастрофира точно толкова хора, колкото и преди. Всеки ден има хора, които получават инсулти, инфаркт и така нататък. Те също ползват тези апарати. Не са намалели от тези, които имат нужда от тези апарати за вентилация. Сега се изсипва цялото това множество, което има нужда да бъде интубирано и да ползва тези апарати за вентилация. На всичко отгоре не може да ги сложиш и да легнат един до друг. Мисълта ми е, че не е толкова просто да се изсипят невиждани количества апарати, на всичко отгоре търсени навсякъде. Нямам нищо против да кажа, че не сме били готови. Но не съм убеден, че имаше как да сме готови. Корнелия Нинова задава един и същи въпрос за военновременните запаси, резерва и никой не отговаря. Ами някак си не искат да съобщат резерва, защото бил засекретен. Има си секретна секция да извадят списъка с военновременния резерв, да си влязат там народните представители и да си прочитат. Адвокат, има начин да не се правят неинтересни. Да. Аз не напразнувам в началото, но се казах, че ни управляват корумпирани кретени. Корумпирани, значи от тия маски, от тия престилки няма как да се открадне, очевидно. Тоест на никой не това. Ама ние сме се отказали от европейска поръчка, така, които са ни предложили. Не може да се открадне от нея, очевидно, след като участва целия Европейски съюз. Няма как. Защо не се направи производство, което елементарно може да си го направиш хола вкъщи? Затова казвам, че са кретени, защото са кретени. Защото са. Това е. Иначе, днес един от любимите ми съвременни автори, Тони Филипов, пусна статия озаглавена, ще цитирам дословно по памет, че Бойко лъже дори когато спи. Ще изнасяме маски. Един ден имаме 3 милиарда дефицит, другия ден имаме бюджетен излишък, после имаме не знам си какво си паса милиарди контрабанда. Писал, да, ситуацията тя е клинична пътека. Днес в парламента Корнелия Нинова казва така. Били обясил господин Борисов следното. Преди 10 дена Горанов каза 1,5 милиарда излишък, сега при президента Бойко Борисов каза 3 милиарда на минус. 5 милиарда, 4 и нещо, 5 милиарда се губят. Ще дойде ли да обясни къде са тия милиарди? За 12 дни. За 12 дни. И казва тя допълня. Ако ми позволите, според мен никога не е имало такъв излишък. Цитирам Корнелия. Аз поне те в милиционерското училище не преподават математика, ама колко са пенсионерите у нас? Средна пенсия 300 лева. Де ги тия милиарди за 12 дена? Смисъл, ние верно ли сме малумни тук всичките? Спираме за малко, спираме за 3 минути реклама, след което минаваме към съдебно-адвокатските скандали, защото те са уникални. Ще чуете и Бойко Атанасов, който днес е заплашен. Ще видите какво го чака и то заради участие в предаване по Евроком, но само след 3 минути продължаваме.